Добър вечер, скъпи зрители на Българска национална телевизия СКАТ и на седмичното обзорно експертно предаване край Босфора. Днес, понеделник, 1 юли. И двете теми в днешното предаване, през първата част първата тема, втората част другата, представляват логическо продължение на основните въпроси, които обсъдихме с вас в предишното предаване понеделник, миналата седмица. Аз оставам верен на навика да следя развитието на събитията в тяхната последователност, като се започне от зараждането на тия събития и стигнем до тяхното развитие към днешна дата. И двете теми са много важни, много актуални. Първата касае, тя представлява продължение на предаването, в което за първи път от нашия ефир ви запознахме с срещата на Хакан Фидан в Кремъл с Путин и с неговия външно-политически помощник, който отговаря и за отношенията с Турция, Юрий Ушаков. Още тогава ви казах, че Фидан беше използван в качеството на вестоносец, посредник, пощенски гълъб, което силно засегна Ердоган. Но той сам се е виновен, защото Путин се похвали, че те едва ли не всеки ден си звънят по телефона и взаимно се консултират за развитието на двустранните отношения и за обстановката в региона. А последният телефонен разговор между Ердоган и Путин беше по инициатива на Ердоган на 25 юни по повод терористичната атака в Дагестан. Но в съобщението за съдържанието на проведения телефонен разговор между официалните институции Кремъл в Москва и Анадолската агенция, позвавайки се на президентската администрация в Анкара от друга страна, има една съществена разлика, драги зрители. Не може един телефонен разговор двете официални институции да предават неговото съдържание по различен начин. Еднакви изводи и констатации само в първата част, а другата част липсва в официалното съобщение на Анадолската агенция, която се позовава на администрацията на президента Ердоган. Това не за първи път се случва и аз нямам обяснение, освен това, че Ердоган все още не е готов и не е потвърдил предложението на Путин, благодаря, което му беше донесено от пощенския гълъб Хакан Фидан. Чета ви съобщението на Анадолската агенция за проведения телефонен разговор. Президентът на Турция Ердоган проведе телефонен разговор, дословно ви казвам, със своя руски колега Путин. Затова съобщава управлението за информация и връзки с обществеността към администрацията на турския президент. Държавният глава изрази своите и на народа на Турция дълбоки съболезнования заради човешките жертви след терористичния акт в Дагестан, като пожела бързо възстановяване на ранените. Турският президент осъди решително терористичното нападение. Той подчерта, че Анкара се обявява категорично против всички форми и прояви на тероризъм. Той увери Путин, че Турция ще продължи със своите усилия за слагане край
на всички конфликти в региона. Толкова, нищо повече. Нека обаче сега да видим друго официално съобщение, но от друг руски източник. Посолството в Анкара от 25 юни. Няма да повтарям думите, казани в съобщението, което ви прочетох на Анадолската агенция. Двамата президенти потвърдиха своето намерение или желание или готовност, въпрос на превод, за тясна координация в борбата с тероризма. Те се съгласиха да продължат и занапред личните контакти, включително на полето на лидерската среща на страните от ШОС на 3 и 4 юли в Астана. Този абзац в съобщението на руското посолство в Анкара, което и съобщението на Кремъл за телефонния разговор, липсва в съобщението на Анадолската агенция. От тук нататък почват перипетиите, съмненията, очакванията, възможностите. Така че днес, 1 юли, нищо категорично не е потвърдено официално, че ще има среща на форума в ШОС на 3 и 4 юли. А 3 и 4 юли са в други ден. Буквално докато се наспим и ще дойде сряда. Форума започва в сряда, в Астана. Обаче, щом става дума за столицата на Казахстан, Астана, първата асоциация, която идва на човек, който следи събитията, ни връща към времето от преди 4 години, когато за първи път се проведе форума в Астана, формата Астана, Русия, Турция, Иран, правителството на Башар Асад и така наречената умерена, въоръжена опозиция. Започна мирния процес за Сирия. И това е било казано на Фидан на срещата в Кремъл в присъствието на Юри Ушаков от Путин. Той още тогава е направил връзката, асоциацията Астана, Сирия и предполагаемата среща с Ердоган. Да, благодаря. Това покритие сме ви го показвали. И то не случайно, драги зрители, още миналото предаване. Това е намек, наше предположение, твърдо, че ако в Астана се стигне до лична среща между Путин и Ердоган, тази среща ще е заради положението в Сирия, асоциацията с мирния процес Астана. Ето го Александър Лаврентиев, който веднага замина по поръчение на Путин след срещата в Кремъл между Путин и Хакан Фидан, за да се подготви терена в Астана за среща на Путин с Ердоган, където един от главните въпроси, които подлежат на обсъждане, това е положението в Сирия и мирния процес и участието на Турция и Русия в този мирен процес. Ние сме били абсолютно прави в прогнозата, че това посещение на Александър Лаврентиев и срещата му с Башар Асад е било прекрасно планирано и реализирано с оглед подготовката на срещата между Путин и Ердоган, за която среща, казвам ви още пореден път, до момента, вечерта, сега, днес, понеделник, първи, няма официално потвърждение за постигната договорка. Турските медии на собствена глава
изпреварват администрацията на Ердоган, откъдето няма никакво потвърждение за договорена среща на форума ШОС в Астана, и сами импровизират и ни представят дипломатическата натовареност и външнополитическата програма на Ердоган за месец юли. Режисьорът преди малко завъртя тези интерпретации на турските телевизии за програмата на Ердоган, където, да, благодаря, започва с датите 3 и 4 юли. Те вече едва ли не ни показват срещата, която предстои на 3 и 4. Но не се знае дали ще е на 3, дали ще е на 4 или дали ще има подобна среща. Мерси на режисьор. Ето всичко започна от този разговор в Кремъл с Хакан Фидан. Значи 3 и 4 го прескачаме, видяхте кадри, архивни, разбира се, от последната лидерска среща, форума на ШОС. След това на 6, това, което виждате, предстои в град Шуша, Азербайджан, Ердоган ще присъства на неформалната, неофициалната лидерска среща на страните от Организацията на турския свят. След това, на 9-ти, Ердоган трябва да е във Вашингтон за лидерската среща на НАТО. Благодаря. Виждате колко точно са маркирани датите в тяхната последователност. Срещата на НАТО във Вашингтон. И накрая ще видим това, което предстои на 20 юли. Благодаря. Знамето на така наречената Северно-Кипърска Турска република. Ерсин Татар, президента на държавата Джудже, колония 382 Виолет на Турция. И накрая завършва програмата с участието на Ердоган на сесията годишната, мисля, че беше 79-та, на Общото събрание на ООН в Нью-Йорк. Сега, много искам да се върна на момента 20 юли. 50 години от военната агресия на Турция и окупацията до ден днешен на половината, северната половина на острова. За това посещение, юбилея на 20-ти тържествата в Северен Кипър, Ердоган покани неофициално всички водачи на политически партии, представени в парламента, да бъдат солидарни, единни, да представят Турция. Дали Йозгюр Özel, съм сигурен, председател на Народно-републиканската партия, съм сигурен, че ако не приеме поканата, то по собствена инициатива той също ще присъства на военния парад, там и на всички дандании в Северен Кипър с така наречения президент Ерсин Татар. Но Турция подготвя за тия тържества страните от турския свят да покажат солидарност с Северен Кипър, което ще бъде още една стъпка към формалното, официалното международно признаване на окупирания Северен Кипър. Разбира се, очаквам с 99% увереност, че там ще се замъкне и президента на Азербайджан Алиев, Илхам Алиев. Тъй като Азербайджан е най-напред в усилията, наредени от Турция, за признаване на окупирания Северен Кипър. Отново се връщам на сирийската тема. Онзи ден, в петък, след обедната петъчна молитва,
президента Ердоган в отговор на въпроси, благодаря, точно този момент, драги зрители. Той отговаря на много въпроси, но най-важният въпрос, който има пряка връзка с темата за Сирия и срещата Путин-Ердоган, той заяви: няма причини, чуйте добре, да не се срещна и да не разговарям с уважаемия президент на Сирийската арабска република Башар Асад. Няма причини, няма теми, по които да не говорим и да не достигнем до взаимно съгласие. Буквално до вчера обаче същия този Ердоган, който е много предвидим, държи на позициите си, казваше за Башар Асад, че това е тиранин, деспот, убиец, терорист. Ето как се променят нещата, драги зрители. Имаме едно друго покритие с Башар Асад от миналата година. Тогава, да, благодаря. Тогава още не беше упражнен върху него натиска на пратеника на Путин за Сирия Лаврентиев, срещата им онзи ден на масата, която видяхте. Тука той казва следното. Нашето главно условие за някакви контакти официални с Анкара е турските окупационни войски да напуснат територията на Северна Сирия и Турция официално да заяви, че няма да се намесва във вътрешните работи на нашата страна и ще признае териториалния суверенитет на Сирия в съществуващите граници. Запитан Башар Асад тогава, миналата година, лятото, преди една година, готов ли е той на разговори с Ердоган, Башар Асад заяви следното, но това беше лятото на миналата година, че за какво да се срещаме, да пием чай, кафе или айрян ли? Отговора беше на Башар Асад: няма за какво да разговаряме, докато турските окупационни войски са разположени на 30 км навътре в територията на Сирия и създават така наречения пояс антитерористичен, който съществува и до днес. Но Лаврентиев, изпратен от Путин, наложи промяна в мнението и на Башар Асад, който сега, тези дни, не е толкова краен и категоричен в условията си за лична среща с Ердоган. Той само се задоволи с общото твърдение, че възможен е контакт на най-високо ниво с Анкара, ако Турция се съобразява с териториалния суверенитет. Толкова, драги зрители, и най-важното, което е преди срещата, ако такава въобще има, да ви цитирам Дмитрий Песков, най-верният източник, в отговор на въпрос на журналиста Павел за Рубин в предаването Москва, Кремъл, Путин, това е журналистът, който има най-пряк достъп до руския президент, казва Песков: Путин и Ердоган може, възможно е да се срещнат лично. Да, казва той, в момента се обсъжда, преценява подобна възможност. И последното,
съобщение от най-високо място от Москва е от снощи, неделя, след интервю на Павел Зарубин с Путин, той съобщава следното. Путин сподели преди две седмици, че планира, има намерение да разговаря с турския президент. Ако внимателно се вникне в думите на Путин през последните дни, това не е мой коментар, а е на Павел Зарубин, става ясно, че в Астана е възможна среща и с китайския лидер Си Цзиньпин, независимо от това, че те съвсем наскоро проведоха разговори. По-рано Кремъл съобщи, че президентите на Русия и Турция са се договорили по време на техния телефонен разговор за личен контакт на срещата на 3 и 4 на ШОС в Астана. Така че, драги зрители, днес, 1 юли вечерта, още няма никакво потвърждение за бъдеща среща между Путин и Ердоган. Не казвам, че няма да има. Казвам, че всичко е в рамките на такива определения, като надяваме се, че възможно е, че планира се, че, но никъде няма официално потвърждение за тази среща. 10 минути прекъсване, след което продължаваме с другата тема.